Румен Радев удостои 4 български военнослужащи с висше офицерско звание. Оценка боеготов за рота към транспортен батальон Бургас. Изборът на нов главен прокурор ще е на 16 януари. Добър вечер, вие сте с централната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Добрин Иванов. Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев удостои 4 български военнослужащи с висше офицерско звание. В присъствието на министър на отбраната Атанас Запрянов и началника на отбраната адмирал Емил Евтимов, те получиха своите звания в сградата на президентската администрация. Със свой указ президентът Румен Радев назначи досегашния заместник началник по учебната и научната част на Висшето военноморско училище Никола Въпцаров, капитан първи ранг Калин Калинов, за началник на Висшето учебно заведение и го удостои с висше офицерско звание флотилен адмирал. Полковник Димитър Павлов, досегашен заместник командир на 24-та авиационна база, беше назначен за командир на базата и със същия указ бе удостоен с висше офицерско звание бригаден генерал. С друг указ президентът удостои командира на мобилната комуникационно-информационна система полковник Теодор Тодоров за командир на командване за комуникационно-информационна поддръжка и киберотбрана с висше офицерско звание бригаден генерал. Държавният глава удостои и началника на Националната служба за охрана бригаден генерал Емил Тонев с висше офицерско звание генерал-майор. Уважаеми господин министър на отбраната, господин началник на отбраната, уважаеми генерали, адмирали, секретари и съветници, скъпи гости, дами и господа. За мен истинско удоволствие в изпълнение на конституционно отредените ми правомощия да връча пагоните на удостоени с висше военно звание български офицери. Уважаеми генерали, адмирали, поздравявам ви с новите звания и длъжности. Те са израз на заслужена оценка за вашата всеотдайна работа и усилия за развитието на въоръжените сили и укрепване на системата за защита на националната сигурност. От името на удостоените с висше офицерско звание български военнослужащи, реч произнесе флотилен адмирал Калин Калинов. Нашата най-дълбока благодарност и признателност дължим на ръководството на Министерството на отбраната в лицето на вас, господин министър, вас, господин адмирал, вас, господа генерали и адмирали, за това, че оценихте нашите заслуги, пътя по който сме вървели и че ни поверихте тези отговорни длъжности и предложихте за последващо развитие. На официалната церемония в сградата на президентската администрация присъстваха министърът на отбраната Атанас Запрянов, началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов, висши военни и близки на удостоените с висше офицерско звание. Проверка и оценка на бойните способности премина рота за товарно-разтоварни дейности на ЖП терминал от състава на транспортен батальон Бургас. Сертификацията се проведе в две фази, като по време на втората фаза на оценяването беше проведено ротно-тактико-специално учение Гореща есен 24. При пристигане на място проверявате ЖП релсите, има ли възможност да продължи ешелона или трябва да го разтоварим на място? Ротното тактическо учение СН-24 с участието на рота за товарно-разтоварни дейности на ЖП терминал имаше за цел да демонстрира способности по оказване на логистична поддръжка на съвместни сили за изпълнение на ангажиментите на Република България като страна домакин. Тази сертификация подпомага подготовката и издигането на нивото на подготовка и мотивация на личния състав. Тя не е първа сертификация за тази рота. В момента се провежда потвърждаване на сертификацията, която се извършва на всеки 3 години. През този период, разбира се, се случили различни неща. Някои военнослужащи рота са напуснали, пристигнали са нови военнослужащи. И това подпомага допълнително да се извърши по-добро сглобяване и стиковка между различните звездови отделения в ротата. Така че, когато бъде поставена задачата и това, което предстои за изпълнение пред ротата, да се изпълнява като един. Да няма разнобой, а всеки един, всяко едно отделение, всеки един взвод да действа като добре смазана машина и крайната цел, която е предстои пред рота, да бъде постигната с, както ние казваме и нашия девиз на батальона, да бъдем на точното място, в точното време,
при използването на минимум усилия и разходи. В хода на учението ротата, която е на подчинение на командването за логистична поддръжка, изпълни широк спектър от задачи, сред които товаро-разтоварни дейности, укрепване и разтоварване на различни видове автомобилна и специална техника. Ротата успешно изпълни всичките поставени задачи, след което се извърши марш за разузнаване на района на ЖП гарата, където следваше да се разтовари от челна рампа определената техника. Също така и да се натоварят и разтоварят контейнери на ЖП платформи. Задачите бяха изпълнени успешно, като в определен етап на поставяне на челната рампа се допуснаха несъществени грешки поради затруднение на терена. Същите грешки бяха поправени и ротата успешно успя да разтовари определената техника от ЖП платформата. Действията на ротата се оценяваха от комисия от командването за логистична поддръжка и съвместното командване на силите, както и от офицери от контролната група от щаба на отбраната, които заслужено дадоха оценка боеготов на формированието. Сертификацията е в изпълнение на националния план за проверка, оценка и сертифициране на декларираните щабове и формирования от въоръжените сили на Република България за участие в колективната отбрана на Алианса и плана за подготовка на рота за товарно-разтоварна дейност на железопътен терминал от състава на транспортен батальон. Единодушно прокурорска колегия от Висшия съдебен съвет поднови процедурата за избор на главен прокурор. Според приетата хронограма, изслушването ще е на 16 януари. Решението все още не е окончателно, защото той трябва да бъде гласуван и от пленума на съвета, който ще заседава на 12 септември. В началото на заседанието председателстващия Стефан Петров обясни, че колегията не открива нова процедура, а се възобновява вече започналата през лятото на миналата година. Той припомни, че процедурата беше открита през юни миналата година, но през юли беше спряна заради искане на Конституционния съд. И сега, когато това основание вече е отпаднало, процедурата трябва да бъде подновена. На 26 юли Конституционният съд се произнесе, че няма пречка главният прокурор да бъде избиран и съответно предсрочно освобождаван с 13, вместо с 25 гласа от членовете на ВСС. Именно това беше питането до него. На 12 септември пленумът трябва да приеме и правилата за избор. Предложения ще се правят в 4 поредни седмици. Според закона право да номинират имат най-малко 3 членове и министърът на правосъдието. Самото изслушване и гласуване ще бъде на 16 януари. Специализирани екипи от Сухопътни войски и Националният военен университет Васил Левски унищожиха незривени боеприпаси, открити през последните няколко дни. Екип на разузнаване и обезвреждане на невзривени боеприпаси от Националния военен университет в състав от 5 военнослужащи с 2 автомобила извърши разузнаване, транспортиране и унищожаване на корозирала 120 мм мина с взривател. Тя бе открита ден по-рано в землището на село Николово, област Русе. Модул от състава на 3-то бригадно командване Благоевград от 4 военнослужащи с 2 автомобила извърши транспортиране и унищожаване на силно корозирала 82 мм мина с взривател. Вие сте с централната емисия новини на Военния телевизионен канал. Остава да видите. Израелски удари в Сирия убиха 14 души. Китай заяви, че ще проведе съвместни военни учения с Русия този месец, тъй като съюзниците задълбочават връзките си. Военноморските и военновъздушните сили ще вземат участие в ученията Северно съединение 2024 в небето и около Японско море и Охотско море край бреговете на Русия, съобщи Китайското министерство на отбраната. Целта на тези учения е да се задълбочи нивото на стратегическо сътрудничество между китайските и руските военни и да се повиши способността им съвместно да се справят с заплахите за сигурността, заяви Министерството. Двете страни ще изпратят военни флотове в съответните морски райони на Тихия океан за съвместно морско патрулиране, а Китай ще участва и в стратегическото учение на Русия «Океан 2024», добави то. Министерството не посочи конкретна дата, на която ще се проведат ученията. През юли двете страни проведоха съвместни учения във водите и въздушното пространство около Джанцзян, град в южната китайска провинция Гуандун. Тези учения се проведоха същата седмица, когато лидерите на НАТО предупредиха, че Китай е станал решаващ фактор за нахлуването на Русия в Украина, което накара Пекин да предупреди ръководения от Съединените щати военен блок да не провокира конфронтация.
При израелски удари през нощта загинаха най-малко 14 души в централната провинция Хама в Сирия, съобщиха сирийските държавни медии. Броят на мъчениците в резултат на израелската агресия по редица обекти в околностите на Масияв нарасна до 14 мъченици и 43 ранени, включително 6 в критично състояние, съобщи официалната информационна агенция САНА, позовавайки се на медицински източник. По-рано сирийски военен наблюдател съобщи за най-малко 7 загинали. Сирийският център за наблюдение на човешките права съобщи за интензивни израелски удари през нощта, като посочи брой на загиналите 18 души, включително 8 сирийски бойци. Според него други 32 души са били ранени. От 2011 година насам израелските удари в Сирия са насочени главно срещу позиции на армията и подкрепени от Иран бойци, включително от ливанската групировка Хизбула. Израелските власти рядко коментират отделни удари в Сирия, но многократно са заявявали, че няма да позволят на заклетия враг Иран да разшири присъствието си. Противовъздушната отбрана е свалила някои от ракетите. Израелските удари са били насочени към научно-изследователската зона в Масяв, в провинция Хама и други обекти, като са разрушили сгради и военни центрове. Това бяха по-важните събития. Тези и още актуални теми от деня може да намерите в сайта ни armymedia.bg и в профилите ни в YouTube и социалните мрежи. Сега следват прогнозите за времето и спортните новини.